Трети дубъл. Така, здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как отварям моята нова пратка от Zara. Току-що се връщам от зъболекар. Малко странно говоря от тази страна, защото ми сложиха опойка. Да. И сега ще ви покажа какво има вътре в пратката. Така, нагласих си го. Надявам се да се вижда, защото това за трети път го снимам и искам поне този път да се вижда. Така. Малко съм я направила да не е чисто нова, но така. Започваме с нещо, което не е мое, но и аз имам такова подобно. Това е потниче, което е по поръчка на една моя много добра приятелка, най-добрата ми може би, Меги. Сега изглежда малко наобратно на камерата, но пише Меги с цвете. Да. Аз имам същия цвят, но на него пише Алина. С фламинго, разбира се. Реших да не е розово и да е с друг шрифт, защото повече ми харесваше така. Ето това е комплектче с горно и долно, с много красиви градове. Пишете долу в коментарите дали вие сте ги посещавали. Аз само Париж съм виждала, но се надявам някой ден да посетя и другите градове, които са написани тук. Интересното в тази блуза е, че отдолу има потник, който май може да се маха. И си е много красива според мен. С нея идват и ето тези сладки гащи. Надявам се да може отгоре да се стягат. И разбира се, че не могат. Защото обикновено на мен нещата са ми къси и широки отгоре. Затова трудно си намирам дрехи. Въпреки, че имам огромен гардероб, който може би после ще ви покажа, ако подредя. Така. Тези неща не знам на кой са. Или на мама, или на една нейна приятелка. Това си мисля, че е на майка ми, въпреки, че ми изглежда голяма за нея. Не знам. Иначе много ми харесва, защото тук има едно, сякаш е грамотевица, пола е и е скъсана отдолу и е за лято и много ми харесва. Искам аз да я нося, обаче е огромна за мен. Да. Това е пола също. Тя със сигурност е за една приятелка на мама, защото първо, че мама не носи такива, второ, че ще е огромна. Тя на мен ми е супер голяма. Иначе, това са всички неща от пратката. Сега ще ви покажа как ми стоят. Защото много се вълнувам, понеже това не съм го пробвала. Не това. Дрехите, които преди малко ви показвах, не съм ги пробвала. Сега само ги сгъвам. Пишете долу в коментарите дали ви харесват тези неща и дали бихте си ги поръчали и дали вече ги имате. Защото от ето това комплектче розовото оставаха 6 броя за моите години. От потничетата. Между другото, от потниците има голямо разнообразие от цветове. Може да са жълт, черен, розов, син и още и зелен. Аз взех син, защото точно такъв нямам. Всъщност имам, ама е светъл. Аз имам със сигурност черен, червен, зелен, жълт, светло син, още някакъв си, бял. Имам бял с розички и още някакви си такива потничета, които изобщо не помня, защото скоро ги взимахме и
ги взимахме за лятото, въпреки че сега също става за тях, но си мисля, че все още е студено. Много съм доволна как ми стои това комплектче. Между другото, очаквах тук да ми е голямо. Има още какво да се желае, но горе-долу ми става. Това е потничето, което е зашито заедно с тениската. Единственото гадно, което има е, че много е объркващо, когато си слагаш тениската. Защото мушнеш в единия ръкав на потника, мушнеш в другия ръкав от другата страна на тениската. И да, иначе много ми харесва. 10 от 10. Потничето е страхотно. Много ми харесва, защото освен, че е с моето име и аз съм си го измислила, е с много хубав цвят, памучена материя е и късо. Единственото нещо, което не ми харесва, е, че не е напълно по тялото и че тук е леко широко. Но това също може да се оправи, защото все пак до лятото ще порасна. Надявам се. Да. Иначе и на него му е 10 от 10. Много ми харесва. Пишете в коментарите дали ви харесват тези видеа и дали искате да правя още подобни, в които отварям пратки от различни сайтове или ви показвам какво съм си взела от някакъв магазин. Ако се сетя да ви покажа, пишете вдолу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете. Чао!